Как да поставим музикален MP3 файл като тон за звънене на нашия iPhone, сега ще ви покажа. Влизаме в App Store, намирате тази програма, изтегляте и инсталирате. Сега натиснете върху нея и отворете. Сега натиснете върху плюса и тук в раздел А променете ръчно цифрата на 60. Сега натиснете на готово и сега натиснете тук. След което натиснете тук. Сега отворете файлове. Натиснете върху вашия изтеглян файл и го пренесете върху десктопа на програмата. След като качите вашият музикален файл, тук може да го коригирате, като изберете определена част от него, но да не е по-голяма от 30 секунди. Сега натиснете върху триъгълника горе вляво и сега натиснете върху моите песни. Сега натиснете върху папката и задръжте, после натиснете сподели. Сега натиснете върху рингтон и сега натиснете върху продължи. Тук поставете име на вашият рингтон и после натиснете експортиране. Натиснете върху използвай звукът като и тук вече може да зададете като стандартен тон за звънене или като тон за получаване на съобщение. И сега вече от тук нататък вашият iPhone ще звъни с любимата ви песен. Следвайте ме, лайквайте и споделете в коментарите успяхте ли да поставите своята любима песен.